Здравейте хора, аз съм Crazy от Infection Crew и смятам да направя серии наречени Quest за Netherwind Drake. Аз в момента съм в Outland, Outland и по-точно в Shadowmoon Valley и смятам да започвам да се квествам в Loudhammer Stronghold. Така ще продължим докато не стигнем тук и там започва голямата работа. О да, Quest за Netherwind Drake. Да, те серии ще продължат докато не получим Netherwind Drake. Ако ще види какъв е Netherwind Drake, ще го малко. Уилсън! Снимка! Тонове различни цветове. Уилсън! Другите снимки! Какво? Нямаме снимки? Мразите, Уилсън! Безполезен си! Така, най-добре е спра да се разправям с Уилсън. Ама аз искам да участвам. Не, няма да участваш в клипа. Ти ще стоиш и ще... знаеш какво, факт, съвсем случи, че се бях записал. Така, айде да спра да говоря и да започнем да се квест. Така, големия войн или пияния гном. Разбира се, ще избера по-свестни. Пияния гном. Good day to you. Very well then. Аз преди малко започнах в телекота да правя някакви си квести и всеки път като чуям тук не мога да си отворя квести, а сега най-накрая ги отворя. Ще ги правя наведнъж. Уилсън, не. Ако се му убиеш, ще те убия. Чакай, това няма лойка. Ей, голям бой! Warm wishes. Благодаря. Ей, Джоджо. Джоджо. Up with you. Гледай, Shadowmoon Valley изглежда се на Азерот след. Все едно, ще го игнорам. Добре, не мога да го игнорам. Ще знаеш какво ще го игнорам. Туло. О, да, ако ще чуете кой е... Не помня името, древния бог. Как беше... Емет! Все едно. Старбокс, супер. Това е сил на Азерот. Ако да върни Legion, успее да завладее всичко. Гъд, те са призраци! Те са призраци! Са лесни за убиване. Ей, Джефри! Джефри, не държи това! Демет! Мримо! Са ли сладки дамата? Не? Добре. Не пука. Добре, не пука. Млаквай, Уилсън! Ей, това нещо. Да. Тебе, Уилсън, защо не ми каза? Одах ти преди 5 минути. Вие чухте ли го? Не, нито и аз. Тебе, Уилсън, какво ти каза го? Уилсън, постоянно. Ножата. Не, каза ми, лъжи постоянно, Уилсън. Не си гъй. Така, ако искате, моля да ви
проверете чаналите на моите приятели. Ще ви харесват. Значи Headkill прави клипове на GTA. Добре, че имам този клип на Explode, да го внимат. След веднъж ми се натъпват на 1000 човека. Момчета, я цива, смотля! Ще я Тронга! I need a target. I can't cast that yet. That spell isn't ready yet. I don't have a target. Wizard. I can't cast that. Смятам да изкарам на състав. Аз още не съм си добрал на Мистер Пандария, сега съм все още на катаклизъм. Събирам пари, смятам скоро да си взема Мистер Пандария. Боб, не се хвърля в вселената. Ти прави го ти искам, смотля! Вау! Си най-тъпнешен планета. Смятам, значи да направя нещо като... Фак! Да направя... Започна серии на Monk Starting Zone. Да казвам по-точно Monk Starting Zone, имам преди пак. Пандария. Имах един пандария, не гледах го само 2 минути, той беше свещеник. Доста бързо. Да. Ice Flames, още е познат като Ice the Mate Dead. Не му гледайте неговите клипове. Всъщност това е първият ми клип. За жалост. Още нямам интро, но може би в близко бъдеще ще изкарам нещо. О, да. Това е моя герой левел. Ей, Франклин! Немец! Аз съм родените на Франклин! Звикам, защото го убих! Що? Магаса. Това става Боб като фиш в свина. Парващо. Така, те се доказаха наистина безполезни. Ама ти май тапиш се. Боб, знам какво трябва да направиш. Отиди и си рискуваш живота. Не там, идиот. Рискувай си живота. Вау. И никакъв демедж. Боб. Още не съм сигурен дали това още ми правеше демедж. Защото да го проверих по средата на битка. Не бях съвсем сигурен, но изгледа, че прави. Оп! Браво, куче! I need to get closer. I'm out of range. I can't cast that yet. What the fuck is going on in this world? Леле, Шаломон Вали е доста объркана. Леле. Гледам да правя по 2 квеста на... може би по 2 квеста на
епизод, но ако искате, може да проверите отдолу. В следващия епизод мога да правя повече. Не знам, просто следващия повече трябва да потърся социални фаворити. Това е един дребен епизод. Ще е 5 смисъл да живее. Hi, how are you? Very good. Добре, ще направим този тест. Мисля, че не знам, ще видим. Това са много инфорнали. Jesus. О, да. О, браво. Още работа на Burning Loot. Good job, everybody. Good job. Браво, Брилян. What the fuck are you? Тежко, ще взема като 5, що му стигна левел 69. И сега... Ooh, baby! Ah, fuck! Oh, baby, oh, fuck. Сериозно ли? Тук ли трябва да сляза? Jesus. Ей, бич, когато ще се полезва да помогне на ясно. Но нямаш нищо против. Не, ти беше абсолютно безполезен. Или двама на веднъж, това не е честно, това е пълна измама. Измамници. И буу! Не работи. Ей, върна се, смотло. Демет, Боб! О, вау, тези двамата се оказаха много безполезни. Тук е много пъвки, защото... Шет, Боб почти умря. Ю, Боб! YOLO! Ау! Бронята им държат. Ау! Ама доста не дадем дрейки. Добре, това ми напомни страшно много Индиана Джонс. Бе, Боб! Не, това тук не дадем дрейки. Боб ще умреш. I can't cast that yet. Знаете какво? Аз ще се оттегля от тук. И ще се... ще е гигантски демон, само това не беше. Знаете ли, кога ще се оттегля за сега? И ще се видим в следващия епизод на Questing for Netherwind Drake. Oh, what the fuck? What the fuck?
Ей, татенцето! Това е татенцето на онова древно нещо. Бич? Ей, ще видим следващия път. Shit, look!